Тоталния. Той е бяло бутилката. Аз тогава снося и му дам тама. Иво, направиха ма на 5 стинки, не ме снимай, у дома повече няма. Ако искаш да дойдеш у дома, няма. Що бе, какво са те? Направихме наборка на 5 стинки за ратония клипе. И какво е стало? Тук да майна да го докато е. Какво е ставало, бе? Какво е ставало? Аз трябваше да говоря от Няма. Чупка малко. Ева лес. ММА-ците са такива. ММА-ците. Бруталния. Номер едно. Спри. Като спреш, бяха проведени. Добре. Ай, брачет, на здраве. Така. Подвини братата на моята принцеса. Коя е тази принцеса? Я дай да видим. Аз съм ти показвала, ама ти ми дължиш пари за бутилка черно, Джони. Айде. Маш кой е? Кмета ви какво правите там, бе? Никито ме Кой е поздрави. Чакай. Никито ме поздрави. Ма... На Стефан, на Стефан родини. Тъй? Минавам през пазара, но не на майка ти, къде бях напит. Ама аз тогава помогна. Да. Взех карантилите и гледам един вари на пазара. Той те е познала. Да. И аз отначало не го познах, защото гърба. Абе, викам, познато ми се момче. И се обърнах. Той 4 години помага. И се обърнах. Той ме погледна и ми кимна. Аз бях на 15 метра. Ще го забележим това нещо. Не пробвай както няма. Еба са го майката. Днеска е така, 15 лет, ви дай малкия безол. Еба съм тук да майна. Ще да идем да търсим да бизнесмени, тарикати, всички ще го оправя, ще ви взема парите. Аз не мога да повярвам, че те с въшка глупава и прибава. Въшка да щял да ядат отдолече. Кой отдолече долата, чака го това е. Те смърши, бе. Скоро няма да приберем с това. Добре. Купона започна. Фиеста. Няма какво се случи. И вървете пак, аз ще дойда после. Добре, ще се видим. В Фиеста Лароха. Ама по кръчми няма да ходим, защото кръчми няма да. Ей, братче, да има колона, имаш ли? Знаеш кой е? Той е тизо. Ма не носиш. Да го носам, тук такова. Той преебан вече. Преебан. Аз го бутнах и паднах, не му знам кому, не знам и за пантеонта. Ей, че той има Мога ти доста. го дам, ама не го знам, че да стане. Ти нали имаш, нали скъпи? Ама нали го заложи? Колони, всичко Той ти опита ли го? Да, бе, ама малко на киселя. Трябва да го извади от бедона, на него пък му е лесно. По-хубав път. Не, той е хубаво. По-хубаво беше, още Много държал, силно е. това е пластмаса. Ако е от дървено були, пък това е пластмаса. Но за да правим някаква наша купува грозата, пъти. Кога бяхме пекали един път? Дед бях към за тях, като бяхме ли към. Аз домачка, правих там. Аз имам домашно вино, ама той не може да отидем. Не, аз такова. Аз се спавам там. Аз ни... Извън земото се навърна. Специално за YouTube специално. Да, я трябва да се сложи. Който няма. Кои са? ММА-ците. Градус и UFC MMA. Не съм, бе. Той не иска, бе. Кой ще наче пица? Нямам пари. Човека Аз там съм. Имаш и ще ме гаха мара. Не та снимам. Шамара. Тук за клипа няма. За мен е викатри. Няма, скъса съм като дек. Толкова тъпно ти копеленци, че няма накъде. Той дидо ще го сбърка. Дидо напал. Аз ще го попилея. Аз ще го наплюя само, Тебе не бе. те знам. Аз ще го попилея. Знаеш какво викам аз? Само ще го наплюя. той е Днеска ме спаска. видя, избяга Станчо Борча. Като ме видя, избяга, так си той бях. Даде 10 мегача. 10 мегача. Шола камъка изиграй първи 20 от къма от оборота. Нещо аз така. Гама ги е отвоил. Станчо 20. Колко Борча. с 20? С 20 лет канал, Тошко ми писа. Мари го то се щасти. Къде ходиш? Ало! Чаушеско! Знаеш какво ми вика Санчо, като ме смъква надолу? Той. Той не сме директно да ми го каже, ама вика, абе, Тошо каза повече да не идваш горе. Но ме порта, нали? Избекянският храб. Аз такова ще живея, малко съм, много година, може би съм, до 3-4 месеца съм Мадрид, да видите какво става. Те не го познават, те не го познават. Ел Мадригал, Така. Метрополитано.
Иво не го познавам. Знаš ko je udarao već? Ti sam vas kad sam udarao, će malo България на машинките. Ударил ли нещо? Смъкнал ли чак? Не, смъкнал хуе ми. Оставам, чекам, следователима. Разбира се. Ах ти, ладно да се направим на снимка. Лати, работи ли при мене? В момента за YouTube снимам. Снимам и за канала. Елати тук. Моите приятели. Добре. Ще ми изправи. Чакам нов клип. Сега скоро. Качваме го и сега. И от тук канала и видим, че от поталния места. Пиесна пачанга, не пуста мадре, бе, как го идио. Го пидераса. Къде ходиш, бе? Чаушеско, той са жена. То става бастовка. Оправил се. Лапа хуя. Детко, трезвен ли си чухме така? Трезвен съм, как започва Какво кажеш сега ще? Айде добре му. Много добре приказва, дай трябва. Ало, треньора по хамбал, здрасти, как си? Айде, брато, весели пазици. Вини, кой ме запозна с тебе? Ето имам те ме запозна. А кой ме запозна с тебе? Тата ще има палатки. Кой чек си да Чакай. Ето го. Аз нямам лимонад. Виждам, че разпознава. Оле, човека с страховки, снимай го. С какво? Ей, ти направи една със страховка, никой. Една за страховка не направи една да снимам. Але, Дашко, 6 месеца прави за страховки, една за страховка не направи. Го и стоят преди какво ще направи. Къде ходиш, мойчек? Здрасти, весели пазици. Има ми тако с много година дядом нас. Бръвка. Перо. На спаски перо. Перо. Да. Перо аскероса. Перо аскероса. Къде потава, бе? Покрай тебе Иво ще научи испански. Как? Аз малко го знам, да. Малко знае. Така. Няма нищо общо с Синологическия парламент и с парламента. Нищо общо с парламента. Шанше го със с парламент. Айде. Нищо общо няма те си сега с парламент. Айде отидем да скъсаме ония испанеца. Той там. Кой бе? Един да Слага направи на кура си, испанец. кура си го слага. Ще го видиш сега. Айде. Испанец. И да снима, айде. Добре. Айде, ела. Да го видим. Айде. Там надолу. Да видим колко знае испански. Колко знае испански, не пута, мала и го не пута. Едно общество Айде, трябва къде да ходиш го това? Нет, не да снимки да го. Айде, ако трябва да снимам. Добре.